1989 година беше поканен привързаният балон на фестивала в Западен Берлин. На пресконференцията я питаха какви са нейните планове, ще прави ли и тя филм за перестройката. А тя каза, моя филм за перестройката съм го направила преди 31 година. Живота си тече тихо. А сега искам да направя филм за детството си. Това беше нейната мечта, нейният амаркорд. В днешно време те не могат да съществуват. Това е голяма трагедия. Бинка можеше да направи още 1, 2, 3 филма. Тя не е човек за преходни неща. Как да направиш нещо непреходно в едно ужасно непостоянно и преходно време. Компромисът беше Белика, ако е въпрос. И понеже тя беше по-безкомпромисна, имаше повече разправи. А като казвам разправи, разбирай по-силни и по-трагични думи. Цял един път прекъснат при това и игнориран в голяма степен и омалуважаван, което е още по-лошо. Те видяха как хора, които познаха много добре, изведнъж преминаха в други лагери, и сочиха тях и казваха, гледай ви, към това са комунисти, Христо Бинка са останали комунисти. Това още веднъж потвърждава, че те са останали на своите позиции, те няма мода за тях, няма течение. В техния живот те никога не направиха компромис. Това изгради образа им на маргинали, ужасно отблъснати и отдалечени от всички други хора. Затова те останаха самотни. Никога не са ме занимавали завършените филми. Не обичам да говоря за тях. Просто съм се освободила от техните герои и проблеми и те от своя страна освободени съществуват самостоятелно, извън моята воля. Но една друга тълпа от герои напира да излезе на свобода от съзнанието и затормозеното ми въображение и аз не съм в състояние да я задържа. Това са героите от филмите, които съм работила, но не са реализирани. А те са много. И в главата ми до замайване се върти моя странен, сборен филм от всички народени герои и идеи. Привидното ми спокойствие е пренаселено от неизречени реплики, незасияли цветове, неосъществени композиции, от всичко видяно и чуто. Аз обичам този само мой, най-страшен, най-хубав филм. Мечтата на Бинка Желязкова да направи филм за детството си остава неосъществена. И малкото момиченце с двете плитчици и бяла ленена рокличка продължава да броди в сънищата на една побеляла жена, заедно с тълпата от другите мечтани, но незаснети герои.